Президентът на Съединените щати Джордж Буш не е почитател на хеви метала. По време на церемонията на площад Александър Невски в София, Буш се обърна към тълпата и ги поздрави със знака на металистите, който значи и любов на езика на глухонемите. Какво е показал президента, ще научите от следващия репортаж. По време на церемонията американският президент забелязал в тълпата американецът Джон Хейзелвуд, който демонстративно си показал фанелката с надпис «Тексас». По-късно, минавайки близо до него, Джордж Буш го поздравил. Веднага след български и американския химн, те се качиха на една сцена и точно тогава президентът Буш забеляза моята фланелка с надпис «Тексас» и ме посочи на жена си Лора. След това той започна да обикали и да се поздравява с различни хора. Изведнъж реши да се върне обратно и да дойде при тълпата от хора, която се беше събрала. Озова се точно пред мен и тогава ме поздрави с поздрава на футболния отбор на Тексаски университет, Тексаските дълги рога. В едната си ръка държах камера, а с другата и аз му върнах поздрава. Той живее в Остин, а там всички са фенове на дългите рога. Тъй като този поздрав е по-популярен в Америка и най-вече в Тексас, у нас останаха с впечатление, че президента Буш прави поздрава на металистите. Разликата в двата поздрава е, че при този на футболния отбор средните пръсти не са толкова свити. Знака на тексаските дълги рога идва от това, че в този район на Америка биковете са с нехарактерно дълги рога. За bTV новините, Богомил Грозев.